Атом! Едно! Добре, това не. Душата много често ни играе най-различни трикове. Душата не е трикстър. Душата е кул. Когато човек е на ръба, той е по средата между това да вземе решението да направи нещо, което може да е малко по-фатално и неприятно, и това да се откаже и да се върне назад. На ръба е едно такова време. Там няма време всъщност на ръба. То е една секунда, която се разтяга до безкрайност. На ръба е едно пътуване, показано от нас, по наше виждане в сценичен вариант. Акт. Фестивал за свободен Театър. 14-18 София. Заповядайте. Заповядайте.